Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал Приказки и поезия. Днес ще се запознаем накратко с живота и творчеството на нашия обичан филмов и театрален актьор Стефан Данаилов. Стефан Аламбов Данаилов е роден на 9 декември в София. Майка му е родом от Ловеч, а баща му е военен с чин полковник. Стефан е второто дете в семейството и има с 9 години по-голяма сестра Русица Данаилова, която е също актриса. Като млад, Данаилов искал да учи история, но сестра му и нейният съпруг, който е известен наш артист, го убеждават да опита силите си като актьор в надпис Кръсто Сарафов. За наш всеобщ късмет, той ги е послушал и го приемат в надпис през 1963 година. Дипломирането му е 4 години по-късно. След завършване на театралната академия, артистът започва работа в Пловдивския театър. Започва да се снима в киното и напълно зарязва театъра до 1973 година. Голяма популярност му носи участието в сериала «На всеки километър». Там изпълнява ролята на майор Дянов. Първата му роля обаче в киното е «Следите остават», когато той е още дете. Изглежда само киното не е достатъчно за актьора, защото през 1973 той се връща на театралната сцена в театъра на армията. Там остава до края на 79-та, като после се прехвърля в Народния театър Иван Вазов. От 81-та до 89-та води радиошоуто «Звезди посред бял ден». След смяната на властта, Данаилов остава извън радиото. От 88-ма е преподавател в надфис, като 96-та става доцент, а през 99-та и професор. Актьорът се занимава активно и с политика, като от 1975-та е член на БКП и партиен секретар в Народния театър. След смяната на властта, Данаилов е народен представител във всичките народни събрания до края на живота си. От 2005 до 2009 е министър на културата в правителството на Станишев. 2011 е кандидат за вице-президент с Ивайло Калфин от БСП. Вероятно, това е първият му неуспех в политическата му кариера. Нашия популярен артист е изиграл стотици театрални роли в театъра и телевизионния театър, като паралелно участва в над 150 роли в киното и телевизията. С каквото и да се захване, той винаги има успех. След 89-та година се снима и в международни продукции, които му донасят слава в Европа. Най-известна е ролята му в италианския сериал «Октопод» като Дон Нуцо. През 64-та Данаилов сключва брак с Мария Димитрова. Двамата остават заедно до 2014-та, когато съпругата му почива. След това актьорът е вдовец. Той има доведен син от жена си и собствен син от Ирен Кривошиева – Владимир Данаилов. През 2018-та в интервю за телевизията актьорът разкрива, че е диагностициран с болестта на Паркинсон. Година по-късно актьорът е настанен в Военно-медицинска академия Слуда в Белите дробове. Опитите на лекарите да го спасят не успяват. Данаилов издъхва на 27 ноември 2019 година. Ето и най-популярните му роли в киното в хронологичен ред. 56-та. Следите остават. Там актьорът се снима още като дете. 63-та. Инспекторът и нощта. Там участва заедно с Георги Калоянчев. 68-та. Първият куриер. 69-та. На всеки километър. Сериал, чрез който актьорът придобива огромна популярност. 74-та. Иван Кондарев. Интересно е участието му в Петимата от Ремс,
сериал, заснет през 1977 година. 78. Топло, където е в компанията на много филмови звезди. Изключително популярен е филмът му от 80-та «Дами канят». Това е, може би, една от най-гледаните комедии в България за всички времена. 81-ва година. Търновската царица. Там участва заедно с Камелия Тодорова. 83-та. Голямата игра. Сериал. 86-та. Три Марии и Иван. Изключително популярно е участието му в Дом за нашите деца. Сериал, излъчен през 87-ма година по телевизията. Следва участие в сериалите Бащи и синове, в Октопод, в Седма щафета, 2000-та Хайка за вълци, 2010-та Стъклен дом, 2011-та Столичани в повече, 2014-та Фамилията. Последният филм на Стефан Данаилов е Завръщането. Актьорът често е сравняван от критиката с Ален Делон. В едно интервю той казва: «По-млад съм и по-талантлив съм от Ален Делон. Лично на мен и двамата са ми много любими актьори. И двамата са държали най-красивите и талантливи актриси в ръцете си, което е общото помежду им». Това беше къса биография за Стефан Данаилов. Любим наш актьор на много поколения. Следващият ни клип ще е за Иван Иванов, друг популярен наш актьор, сравняван също с Ален Делон. Бъдете здрави и усмихнати!